всъщност появата на първите три малки на розовото фламинго в цялата история на България е предшествана от един дълъг период на присъствие на техните родители или потенциални родители. Тоест, благоприятните условия на Атанасовското езеро, наличието на храна, на спокойствие, факта, че фламингото е птица, която се храни с много особена храна, това са дребни ръкообразни, които живеят само в свръхсолена вода. Затова те потенциално могат да гнездят в България само на две места, Атанасовското езеро и Поморийското езеро, защото това са двете места, където има свръхсолена вода. От около 8 години големи групи фламинго пребивават от начало част от годината, но през последните години, цялата година, като само се мени брой. От 200 до около почти 4000 фламинго. А наблюденията, които провеждахме в рамките на проекта Лагуната на живота, заедно с Българска фондация Биоразнообразие, Българско дружество за защита на птиците, Черноморски солници и заедно и 2011-та, една организация, показаха, че в България, в Атанасовското езеро, се срещат фламинги, които идват от Испания, Италия, Франция и Турция. Със сигурност идват и от други страни. Другото, което бих искал да кажа, е, че ако преди около 40-50 години в Европа имаше само две места, където се размножаваше розовото фламинго, сега те са доста повече. Това е много хубава индикация, която ако е погледнем в паралел и с това, че се почват да гнездят и у нас, показва, че поне за фламингото състоянието на природата е по-добро. Увеличаването на европейската популация неизбежно е доведе тези птици в България. Те намериха подходящи условия и резултатът е, както вие казахте в началото, първите три излюбени малки.